продължение на милиони години, структурата и дървесният състав на горите се оформят от природните сили. През последните няколко хилядолетия към тях се присъединява нов фактор – човекът. Той променя облика на горите целенасочено и често с разрушителна ефективност. За да се регулира експлоатацията на горите, през 16 и 17 век в Западна Европа се поставят основите на лесовъдската наука и управлението на горите. От тогава те са в непрекъснато развитие, благодарение на нарастващите познания за горските екосистеми. Днес горското стопанство се възприема като приложно изкуство за управление на горските ресурси, което има за цел осигуряване на непрекъснати ползи за хората. В далечното минало почти цяла Европа била покрита с гори. През хилядолетията огромни площи са обезлесени вследствие на човешката дейност. България не прави изключение от тази тенденция. Сред отрицателните последствия от обезлесяването са разрушителните наводнения и ерозията. В края на 19 и началото на 20 век в България започват масови залесявания, предимно с иглолистни дървесни видове. Залесяванията са насочени основно към борба с ерозията и повишаване продуктивността на горите. Стотици хиляди хектари са засадени предимно с бял и черен бор, често на нетипични за тези видове месторастения. Така създадените гори частично са изпълнили своята цел. На места ерозионните процеси са овладени и по-настоящем близо 1/3 от добива на дървесина в България се осъществява в иглолистните култури. Някои от тях обаче загиват масово, особено когато са на по-малка надморска височина и са оставени без отглеждане. Тези гори са силно податливи на мащабни повреди под въздействието на биотични и абиотични фактори. И макар най-силно засегнати от природни нарушения да са иглолистните култури, уязвимостта на естествените гори също нараства. Съществена е разликата между гора с естествен произход, с силно променена структура вследствие на стопански мероприятия и гора със структура близка до естествената. Последната включва нехомогенни насаждения по отношение на възраст и пространствена структура. Именно такива гори се смятат за най-устойчиви на природни нарушения. Кои са основните заплахи за горите в България днес? През последните десетилетия климатът се променя бързо и води до широкомащабни природни нарушения, които се нареждат сред най-важните фактори за влошаване на състоянието на горите днес. Други такива са някои спорни горско-стопански практики, незаконни дейности и разпространението на нетипични и инвазивни видове. Каква е връзката между промяната в климата и природните нарушения в горите? Негативното въздействие на засушаванията, пожарите, ветровалите, снеголомите и каламитетите от вредители върху горите най-вероятно ще се усили с настъпващите климатични промени.
Прогнозира се увеличение на честотата и силата на екстремните климатични явления, например периоди на засушаване, последвани от горски пожари. Като нарушава саморегулиращата способност на горите, интензивното стопанско ползване допринася за появата на подобни едромащабни природни нарушения. Нужно ли е залесяване след природни нарушения? Природните нарушения играят роля в поддържането на ландшафтно, структурно и биологично разнообразие на горите. Върху възобновителния потенциал на горите влияят множество фактори. Залесяването след природни нарушения не винаги е необходимо. Същевременно, според Закона за горите, всички собственици на гори, били те държавни, общински или частни, са задължени да осигурят възобновяването им. Необходимите мерки се предписват от специалист-лесовъд след оценка на естествените възобновителни процеси, в това число детайлен оглед на качеството и количеството на подраста. Ако са унищожени малки площи и има достатъчно оцелели дървета, те може да послужат като семенна банка за възстановяване на гората. Птиците, други горски животни и вятърът участват в ефективното разпространение на семената. В някои случаи обаче, естественото възобновяване на горската покривка би продължило десетки и дори стотици години, особено в условията на бързо променящ се климат. Когато след големи по площ природни нарушения естествено възобновяване липсва или то е недостатъчно според нормативните изисквания, се препоръчва залесяване. Това е сложен и отговорен процес. За да израсне жизнена, многофункционална гора, е необходимо да се вземат предвид редица фактори, като избора на дървесни видове, качеството и произхода на семената и фиданките, мястото и времето за залесяване. Решаващо значение има и грижата за младите насаждения минимум 3 години след залесяването. Важно е също да се опазва естествения подраст и да се подпомагат естествените възобновителни процеси. В началните етапи на залесяването е препоръчително да се въведат пионерни горско-дървесни видове. Широко разпространено в практиката е залесяването с видове от род бор, поради тяхната почвозащитна и почвоукрепваща функция. На някои терени боровете са единствената възможност за успешно залесяване. Предвид мащабните нарушения в иглолистните култури вследствие на климатичните промени обаче, е препоръчително да се работи в посока залесяване и с други пионерни видове, като се избягва създаването на монокултури. Брезата, горскоплодните дървета и храсти също са подходящи пионерни видове за първоначално залесяване.
При залесяване с групи дървета се ускорява процесът на навлизане на предпочитани за бъдещите условия видове. По този начин се формират острови от горска растителност. Формираният микроклимат в тях е благоприятен за последващо въвеждане на късносукцесионните видове, съгласно плановете за възстановяване на състава и структурата на желаните типове гори. Препоръчва се преориентиране от често практикуваното залесяване предимно с видове от род бор към широк набор от предимно широколистни видове, особено в долния, дъбов и средния буков горски растителни пояси. При изготвяне на технологичните планове за залесяване е добре да се предвиждат повече заместващи и съпътстващи видове. Това осигурява на залесителите гъвкавост според наличността на посадъчен материал. На етап попълване може да се добавят и видове, които не са били включени в състава на младите гори в първите години на залесяване. Защо е важно да се възстановяват горските местообитания с видов състав и структура близки до естествените? Политиките на Европейския съюз за опазване на природата са регламентирани от Директива 9243 за опазване на естествените местообитания и на дивата флора и фауна. Тя е транспонирана в Закона за биологичното разнообразие и предвижда опазването на редица естествени или близки до естествените типове гори, наречени горски местообитания. В повечето случаи те най-добре реализират потенциала на дадено месторастене. Устойчиви са на природни нарушения, тъй като имат разнообразна възрастова и видова структура и обикновено не изискват допълнителни разходи за растителна защита. Здравите гори допринасят в по-висока степен за благоденствието на човека. Чистотата на водата и въздуха, защитата от ерозия, наводнения и суша са само част от екосистемните услуги, които те ни предоставят. Горите дават убежище и храна на много редки и застрашени организми. Състоянието на някои местообитания, например горите от космат дъб и дървовидна хвойна, се оценява като неблагоприятно и държавите членки на Европейския съюз са задължени да положат усилия за неговото подобряване. Дървовидната хвойна не е стопански ценна, но е защитена от закона. Тя е ранно сукцесионен вид, расте на много сухи и бедни почви и издържа на продължителни засушавания и високи температури. За опазването й вероятно ще се наложи подпомагане на възобновяването, включително чрез залесявания на подходящи нови месторастения. Това вече се прави на пилотни площи в югозападна България в рамките на проекти като Life Reforest. Какви залесителни дейности и мерки подпомагат възстановяването на гората и повишават устойчивостта й към климатичните промени?
Мерките за адаптация към климатичните промени са свързани с работа по селекция и залесяване с дървесни видове с широка толерантност към климатичните фактори и особено към по-сухи и топли условия спрямо сегашното им разпространение. Необходимо е и бързо актуализиране на нормативната база с цел разширяване на избора от по-сухоустойчиви видове, както и на използваните методики в отделните етапи на залесяването. Важно е лесовъдите да имат готовност за залесяване както в случай на природни нарушения, така и за подпомагане на естествената миграция на горско-дървесните видове. За целта са необходими семена и фиданки с по-голямо разнообразие от видове, произход и форми. През последните десетилетия не са масови практиките за производство и залесяване с фиданки с много от дървесните видове, участващи в състава на приоритетни местообитания като крайречни гори, гори от космат дъб, дървовидна хвойна и други. Вече има нови научни изследвания и практически наръчници с структурирана информация за находища и периоди на събиране, съхранение и обработка на семена от множество горско-дървесни видове на природните местообитания. В хладилните камери на генната банка за съхранение на семена в разсадника до село Локорско, например, се съхранява генетичен материал за производство на фиданки от различни горско-дървесни видове. Тук е инсталирана и първата в България поточна линия за производство на контейнерни фиданки. Има и напълно автоматизирани системи за напояване. Успешната практика вече е пренесена в разсадник край града, до град Гоце Делчев и на територията на други горски предприятия у нас. Установено е, че контейнерните фиданки се отличават с по-висока успеваемост при залесяването. При тях корените са защитени от увреждане и изсъхване по време на съхранение и транспорт. Успеваемостта на прихващане може да достигне до 97%. В някои случаи обаче по-добре оцеляват фиданките на гол корен. В рамките на проект Life Reforest, финансиран от програмата Life Nature на Европейската комисия, се работи за възстановяването на над 1600 декара от 4 типа приоритетни горски местообитания. На терени с активни ерозионни процеси е препоръчително първо да се спре разрушаването и отнасянето на горния почвен слой. Един от способите за това е изграждането на брегови плетчета. Той се прилага и в рамките на проект Life Reforest за укрепване на едно от най-проблемните срутища в Кресненския пролом. Бреговите плетчета ще предотвратят свличането на земни маси и ще спомогнат за образуването на почвен слой и за прихващането на растителност по голите склонове. В района на срутището служителите на Югозападното държавно предприятие засаждат местни сухоустойчиви дървесни видове като космат дъб,
горун и мъждрян като начин за борба с ерозията. В естествени условия природните нарушения допринасят за структурното разнообразие в горите. Формират се разновъзрастни гори от различни дървесни видове с висок капацитет за бързо възстановяване. При недостатъчно естествено възобновяване, при риск от ерозия и за подпомагане на миграцията на горско-дървесните видове в условията на променящ се климат, понякога се налага залесяване. При този процес е препоръчително да се работи за възстановяване на близки до естествените видов състав и структура. Така създадените нови гори ще бъдат по-устойчиви към природни нарушения и с по-висок капацитет за адаптация към климатичните промени.